Не снима ли, бе? Здрасти, хора, YouTube. Днес ще снимаме клип с Ласло. Ще ви покажем къщата ни и кулата. Ето е кулата тук. Тук има лъкове някакви и стрели. Надолу има... Кулата е надолу. Ето е кулата ни. Така. Туалетната, която Ласло я направи. Много е тъпа, но той я измисли. Кой да направим сега? И къщата ни тук. Какво правиш, Ласло? Малко ядах торт. И тук така, нали, работите. На 2 етажа е къщата ни. Ето я. Тук така е това нещо, което Ласло го направи преди малко за изненада на мен. И това е от нас. Харесвайте, абонирайте се, ще качвам нови клипове наскоро. Чао!